Също един от най-опитните сръбски състезатели на победи още от началото на 2010 година, забележете, сръбски и балкански шампионати. В този кръг наказание в Мото 2 заради грешки, които не прави. Бошко Соколо. През 2016 година, забележете, единствено тук присъстващите състезатели и един от основателите на организирания чет спорт и беше десетка и многократен шампион през десетилетия международен опит. Сега обаче няма как да настъпи на тенорите на трети. И така иначе Мишко Соколов е един от най-титулованите и най-известни сръбски представители на този свят. Cominciano a avere l'occasione Caselli така или иначе световен шампиони към момента и най-вероятно ще запази своята титла, защото няма кой да го победи, кой да го среща от първото място. Към момента има двете мототе първи и ако всичко личи, че и сега ще се види тази така широка позиция.